Ти беше прав. Видял си го отдавна. Ти много бури, знам, си преживял. Ти много дълго из моретата си плавал и много славни песни си изпял. Не ти е нужно много. Само поглед. Ти виждаш корабът ти скъртен и разбит и нека някой друг му прави оглед. Така запродан, хубаво измит. Ти знаеш, че ако не пипнеш всяка ръждясала, изгубена бурма, той ще се сгъне, ще те подведе все някога и то със сигурност в трудни времена. Ти не един път си потъвал здравата и не веднъж с плуване си се спасил. Ти сякаш си преплувал лавата, не помниш вече кой кога си бил. Сега отново гледаш към морето, но не за кораб черен. Търсиш бряг. Там ще се преродиш в него, в детето, което гази босо тежък сняг. Което си мечтаеше за лодки, за слънце топло и за 3 луни. В небето, във водата и в сърцето. А после и за 3 ками.